И здравейте хора, аз съм Барли и днеска ще играем в Godcraft, но в Skyblock. И тук ще видим да дадем честа, както вика много време всичко е подредено. Така, днеска ще купаваме капостон генератора, както винаги. Само да прибавя тук, не така. И сега тук. Прибрах само един хляб. Я двете трябва да ги отсека. И готово. Така. И сега започваме да купаем всички ценни неща. Бяха изгоряло. Айче беше изгоряло. Ама да поместа нещо. То. Така. Готово. Бял диамант. Обаче не можах да го взема. Редстоун. Ще проверя в печката, нещо спечено няма. Опа. Опа. Така. Я тук на една коя, която трябва да взема. Колко въглища имам? 30. Така. Видим кой е в игра. Сега искам да видя кой е в играта, който знак няма. Така. Бравото по принцип не ми тръгват. За сега. Можете имаш още една ялка, а колч. Така. Диамант в зеркало, успях. Така. Я тук има желязна кирка. Точно сега видях. Тук не. Така. Не тук. Това предполагам, че е готово. Хм.
Следва да се направя още една килка. Тофу. Ми трябва това тъвче. А така. Я желав. Днеска в този цел епизод отново ще купая кабостон генератор, макар че малко ще ви е скучно, но ще играем на други ларпове в следващия епизод. Ето сега. Я лапис лазули. След малко ще ми се изкъпи кирката. Колко забелязвам. Така. Ще почета. Ех. Ужасно ми като стонах. Взех ли го, не се знае. Изобщо. А така. Редстоун. Кам. Почти всеки момент ще ми се изхаби кирката. Макар че ще трябва да създавам и нова, която ще е желязна кирка, защото желязната кирка по-скоро тя ще ми се изхарчи. Но след малко, затова за всеки случай ще си я създам и нея. И желязната кирка. Така, за всеки случай, за да си я имам. Това е спорядък. Може да го взема, въпреки че опа, с новата килка ще да попая. Забравих да прибера айрона в честа. И го прибрах. Както видяхте вие хора. Следващия епизод можем да играем на Survival, макар че не там доста сме се разбили. Някой епизод ще, не знам. Още епизода. Спаречтон. Откъл. Последно прокопаване и ми се щупи кирката. Щупи ми се. Така. Готово. Следва ми е новата кирка. Не,
Да, не можа да го взема. Така. Така. Еле, как взех? Как остана? А, диамант. Ей, не може да го взема. Браво. Така. Или. Да, така, опа. Ай, не може. Ай, Мералд, дано да го взема. Не, дано да го взема. Не може да го взема. Пин. Ще го взема, Мералд. Сега си е генератор. Ей, това не може да го взема. По-скоро цените неща, нещо не мога да ги взема. Само редстоуна мога да го взимам. Така. Така. Така, постам куце. Не може да куце. Скоро. Нещо започна много да ми се впада. Как устам. Ей, лазурите лили! Не можах да го взема. Нито един даже. Па. Само редстоун изимам, друго нищо не мога. Защо само редстоун изимам? Макар че имам много често, я да ви думам. Така не има случай. Така де. Не мога сега да ги проверям. А в мене изобщо не е желязо. Чак нещо се замислих. Ей! Пак не можах. Или! И така. Аз си извън генератора. И ги взех. Добър ми е инвентара. Така. И... Не, не, не. Да, точно в печката съм. Да. И... Така. Как че по-често съм взимал и 4 редстоуна. Така, добре хора, това беше за втория епизод. Надявам се да ви е харесал. Чао!